Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да направите свинското месо крехко, сочно и много вкусно. Погледнете как мога да накъсам месото без да го разрязвам. Няма нужда да ви убеждавам, че свинското е перфектно направено. Сега да започнем от самото начало. Аз съм нарязал 3 кг свинска плешка на по 150-200 грамови парчета и съм ги мариновал. За овкусяване съм използвал черен пипер, кимион, червен пипер, сол и олио. Ако желаете да използвате соев сос или някакъв друг за маринатата, е желателно да внимавате с солта. Когато използвам соев сос, аз не соля месото. Много е важно да съобразите тавата да бъде подходяща за количеството месо, което ще печете. Не трябва да е нито голяма, нито малка. Месото е престояло 24 часа така мариновано в хладилника. Предварително загрявам фурната на 250 градуса и поставям тавата на долната позиция. Пържа 10 минути и изваждам тавата, за да обърна месото в нея. И след това го връщам за още 10 на минути в фурната. След това го изваждам и наливам 2 чайни чаши вода в него. Може да сложите 1 чаша вода и 1 чаша бира, ако желаете, разбира се. След това запечатвам тавата с фолио и я връщам във фурната отново на долната позиция. Пека на 200 градуса, а второто копче е на позиция отдолу и отгоре. Час и 45 минути. Така ще чакам да стане готово яденето. На здраве! Времето изтече и сега ще махна фолиото от тавата. След това я поставям във фурната на горна позиция. За да се запече месото и да хване коричка отгоре. Температурата е 200 градуса, а второто копче е на позиция горно печене. Месото е готово, добре опечено, сочно и крехко. Хванало е коричка отгоре и мога да кажа, направено по този начин е невероятно вкусно. За мен няма по-лесен и сполучлив начин да сготвя свинското месо и винаги, когато го правя по този начин, се получава перфектен резултат. Погледнете как лесно се отделя и колко е сочно отвътре. Няма нужда да ви убеждавам, че е перфектно сготвено. То се вижда. Ето го и специалиста по качеството, който чака да дегустира и оцени яденето. Казва се Кая.